Мъркаш ли, свиня? Мъркаш. Перче, мати. Оле, не се разбира между другото котка ли или какво е просто. Франсуа! Оле, много тормоза, чак ме е жал такова. Уу. Не, вече не съм в кухнята. Не знам, обаче с някаква светкавица му света много грубо. Сега ще го кача клипа във Фейсбук, просто хората трябва да видят какво имам вкъщи. Какъв непокис. Гръм Пике трябва да яде човек.